21. Бяха в офиса на ледения. Ломакс седнал въгъла под многобройните почетни значки и награди, дадени на Карлос Мендоса за неговата 15-годишна служба за правителството, разглеждаше различните ръчни оръжия. Накрая вдигна глава. Мисля, че най-лесно ще бъде сметателен пистолет. Ще го напълним с хаосни патрони. Вдигат страхотен шум, а ти ще сложиш малко кръв в найлонов плик под туниката си. Просто ще се хванеш за гърдите, когато чуеш изстрелите и ще го спукаш. Така е, съгласи се ледения. Но ти не използваш такова оръжие, запазената ти марка е лазерният пистолет. Доста трудно ще е да подправим изгорено от лазерен пистолет. Мога да го настроя на точно разстояние, но ако си 30 см по-далеч, всеки ще види, че не съм те улучил, а ако си 5-6 см по-близо, ще ти опека сърцето. А какво ще кажеш за звуков пистолет? попита ледения. Ломакс поклати глава. Ако ще използвам пистолет, който не е мой, по-логично е да опитаме сметателен. Ледения помисли малко после въздъхна. Добре, май ще трябва да се спрем на този вариант. Ломакс стана, отиде до бара срещу бюрото на ледения и си наля питие от личните му запаси. Мислиш ли, че ще успеем да излъжем? Попита той, след като пресуши чашата и си наля още една. Никога не съм мислил да лъжем нея. Отвърна ледения, извъртайки се на стола си, за да го вижда. Ако тя погледне в бъдещето, ще ме намери в някой от вариантите му. Тогава, защо? За да заблудим Него. Защо да си правим труда? По две причини. Първо, не искам да губя времето и средствата на миропомазания да ме преследва. И второ, ще ми се с едно зрелищно убийство да спечелиш доверието му. Всъщност, с две убийства. Две, очуди се Ломакс. Ако не греша, нашият приятел Нил Кайман е преценил Пенелопа Бейли, сравнил я е с нас и е решил, че ще живее по-дълго, минавайки на нейна страна. Възможно е, а тъй като тя въобще не се нуждае от личен телохранител, много вероятно е да го прати да убие или мен, или миропомазания. Хлапето не е гений, но не е и самоубиец. Ако го прати срещу мен, той ще избяга знае, че никой не може дори да ме докосне на последен шанс. Но ако го прати срещу миропомазания, ти ще спечелиш още точки пред твоя шеф, като го убиеш. Мога ли да го убия? Попита Ломакс. Спомена, че си е имплантирал разни чипове. Това е твоят занаят. А той е просто хлапе с бързи рефлекси и мания за величие. Мисля, че ще намериш начин. Ломакс се намръщи. Имам чувството, че няма да е толкова лесно, колкото го описваш. Аз ще се изправя срещу самата Пенелопа Бейли, каза със студена усмивка ледения. Извинявай, но сърцето ми не се свива от страх за професионален убиец, който ще трябва да убие едно безразсъдно момче, подтиквано от хормоните си. Взех си бележка, ломък с отвърна на усмивката му. Внезапно отново стана сериозен. Знаеш ли как да се справиш с нея? Ледения вдигна крака на бюрото. Работя по въпроса. Е, изправил си се срещу нея два пъти. Вероятно си научил нещо. Не много, беше отговорът. Първия път просто се опитах да я спра да убие скъп за мен човек. Втория път се помъчих да й попреча да избяга от затвора на Хадес. Всъщност, никога до сега не съм възнамерявал да я нараня. Може ли да бъде направено? Не знам, отвърна искрено ледения. Смятам, че може би имах шансове за успех, докато беше на 8 години. Но сега. Той вдигна рамене. Знам само, че трябва да опитам. Имаш ли нещо против да те попитам нещо? Давай. Защо трябва да опиташ? Миропомазания е несъмнен фанатик. Заклел се да победи демокрацията и има стотици милиони последователи, които ще стрелят по всичко, ако им заповяда. Но пророчицата, тя никога не е причинявала неприятности и едва ли има армия, която да командва. Тогава защо не я оставим на мира? Тя няма нужда от армия, отговори Ледения и запали тънка антарианска пура. И сама е много по-могъща от миропомазания. Ледения дръпна от пурата. Май не разбираш какво всъщност представлява тя. Нейните мотиви не са обикновени. Мислите й не протичат като при хората. Силите й със сигурност не са човешки, както и целите й. Какви са целите й? Каквито и да са противоречат на нашите. Защо си толкова сигурен? Някой ден. Ако оживееш след всичко това, отиди до системата Алфа Крепело, каза Ледения. И после какво? После се опитай да откриеш третата планета. Искаш да кажеш, че е разрушила цяла планета? Попита Ломакс, като свърши и второто си питие и се върна на стола си. Точно така. Защо? Беше затворник за 16 години там. Имала е причина все пак. Да убие всички на планетата, настоя Ледения. Какво ще стане, ако следващата година не хареса сметката за данъците си? На Делорос, Осмо Римско има 11 милиарда души. Повярвай ми, може да я унищожи толкова лесно, колкото и Хадес. Хадес, Алфа, Крепело, Трето Римско. Според твоите сведения, опитвала ли се някога да премахне човек, който не е искал да я убие, продължи Ломакс опорито. Ледения се върна назад, през годините към един вечно млад обиец, проснат мъртъв на улицата и една дребна, жилава жена с лице, сгърчено от недоумение и болка, докато червеното петно се оголемяваше по ризата й. Според теб, може би не, отвърна той. Но аз казвам да. В какво се състои разликата? В това, че когато имаш силата да спасяваш хора, но ги оставяш да умрат, аз го тълкувам като убийство. Това е спорен въпрос. Ето защо казах, че може и да не се съгласиш с мен. Но въпреки всичко е важно. Или си с мен, или не. А ако не си с мен, тогава си с нея. Независимо дали го съзнаваш или не, ти плащаш сметките, каза лаконично Ломакс. Освен това, кой знае, може да взема да убия миропомазания като допълнителен бонус. Ледения рязко поклати глава. В никакъв случай имаме нужда от него. Ние ли? За какво? Всяко нещо с времето си, отвърна Ледения. Можеш да ми се довериш. Знам, съгласи се ледения. Всъщност, без тебе не мога да направя това, което е необходимо. Но просто все още не съм сигурен във всички подробности. Когато си тръгна от тук, как ще успееш да ми съобщиш, какво искаш да правя? Дай ми специален код за твоя кораб. Ледения угаси пурата си, извади нова от джоба на туниката, промени намерението си и я върна обратно. Когато съм готов да действам, ще се свържа с теб и ще ти дам инструкции. Може да не е достатъчно. Миропомазания се мести постоянно. Възможно е да сме на всяка от 50-те планети, когато накрая решиш да ме потърсиш. Има голяма вероятност да съм извън обхвата. Може би аз трябва да се свържа с теб. Ледения вдигна рамене. Както искаш. В краят на пътя ли ще бъдеш? Във всеки случай ще съм на последен шанс. Ледения надраска един номер върху лист хартия. Ето моя код. Вкарай го в корабния си компютър, когато тръгваш. Благодаря. Може ли още един въпрос? Казвай. Какво ще стане, ако му направи силно впечатление, че съм те убил и реши да ме изпрати срещу пророчицата? Няма да го направи. Откъде знаеш? Никога не си го срещал. Никой не се издига до неговото положение, ако няма мозък или не го използва. Ти си достатъчно добър да убиеш мен, но си прекалено ценен, за да те загуби заради нея. Много по-полезен ще си му като телохранител. Ами ако не знае, че тя вижда бъдещето, настоя Ломакс. Възможно е да мисли, че може да бъде убита като всеки друг. Тогава не се съгласявай. Той не е човек, с когото можеш просто да не се съгласиш. Ледения се вторачи в него за момент. Добре тогава ще се погрижа да не си в състояние да тръгнеш срещу Пенелопа, Бейли, поне няколко седмици не ми харесва как звучи, нито пък ще ти хареса в физически смисъл, но е единственият начин да сме сигурни, че няма да те изпрати срещу нея. Ломакс отвърна на погледа на ледения. Добре, нека го чуя. Май ще трябва да те раня леко до вечера. Това ще придаде правдоподобие на мотива ти да ме застреляш. Колко леко? Попита подозрително Ломакс. Може би в ръката или крака, достатъчно да не ти позволи да тръгнеш след пенелопа а ако силиконовото хлапе се появи след три дни, по дяволите, измърмори ледения. Забравих за него. Той въздъхна. Ще можеш да се справиш с него, ако си в стопроцентова форма, но не и ранен. Предполагам, че ще се наложи да го изценираме. Звучи доста амбициозно за двама мъже, които не са професионални актьори, отбеляза Ломакс. Ще стане, увери го ледения. Докато някой се вгледа внимателно, всичко ще е свършило. Ще си тръгнеш веднага, ще дам инструкции на моите хора да те пуснат. А няколко мъже ще чакат отвън да те придружат до кораба, в случай че някой все пак реши да отмъщава за смъртта ми, или другата възможност, да иска да си спечели репутация, убивайки човека убил ледения. А мен ще ме отнесат веднага в офиса, преди някой дори да ме е погледнал. Слухът ще тръгне утре сутринта. Последен шанс ще отрича официално няколко дни. Но после ще признае, че съм убит от грубо копача. Той се ухили. Щом се окажеш на сигурно място при миропомазания, може дори да обявим награда за главата ти, за да изглежда още по-правдоподобно. Сигурен ли си, че всичко това е необходимо? Попита Ломакс. Защо просто не се скриеш за малко? Аз ще пусна слуха, че съм те убил. Не! Налага се да изиграем този фарс. Някой е казал на шефа ти, че съм на последен шанс. Това означава, че този някой ме е видял. От всичко, което знаем, той все още е на планетата, значи сигурно ще бъде в бара или казиното до вечера. Искам да кажа, че никъде другаде не може да се отиде по дяволите. Който и да е той, трябва да види, че ме убиваш и да потвърди историята ти. Иначе съществува риск миропомазания да не ти повярва. Добре, Ломакс се облегна назад на стола и се усмихна. Предполагам, че мога да живея със славата на убиец на ледения чудя се колко ли хора са умрели, опитвайки се да се здобият с такава слава. Много повече, отколкото можеш да си представиш. Отвърна ледения с мрачна усмивка. 22. Краят на пътя бе препълнен. Ломакс дойде след като взе сух душ и хапна в стаята си. Озова се в компанията на постоянните посетители, миньори, търговци, изследователи, авантюристи, ловци на глави, проститутки и наудачници, някои облечени в пишни, многоцветни коприни и сатени, други в дрехи по-подходящи на фронта. Имаше и известен брой клиенти от извънземен происход. Няколко камфорити, лодинити и рубелианци, огромен турквил и дори двама миниатюрни ефирни андриканци, първите от този вид, които виждаше. Ледения не се мяркаше наоколо, затова Ломакс се разходи покрай хазартните маси. Мина край рулетка и маси за 21, изгуби за няколко минути 70 кредита на джабоб андриканецът, който губи, изглеждаше по-детски доволен от себе си, перчейки се и размахвайки парите със смях, звучащ като деликатен звън на камбани. Дори Ломакс се развесели и накрая се върна в таверната. Повечето маси бяха заети. Имаше две свободни близо до казиното, но последното нещо, от което се нуждаеше, бе да си проправя път за бягство през половин дозина ловци на глави, някои от които щяха да се чудят, дали ще бъде обявена награда за главата на убиеца на Ледения? Затова изчака да се освободи маса до външната врата. Седна, поръча бутилка цигнянски коняк, наля си една чаша и огледа още веднъж стаята. Пътеката към вратата бе свободна. От мястото си имаше изглед към огромното, прозрачно от едната страна огледало зад бара, където Ледения щеше да разположи двама мъже да го пазят. Беше отчасти в сянка така че ако не мърдаше много-много уж ранената си ръка, никой нямаше да се усъмни. Най-добрите ловци на глави, поне според славата им, бяха на около 20 метра при хазартните маси и едва ли биха рискували да улучат клиентите, докато той се измъква към вратата. Леко опипа лявата си ръка. Изкуствената кръв беше точно над бицепса му, където ледения щеше да я спука с ножа. После отново провери оръжието си метателното пълно с халосни патрони, висящо на дясното му бедро, откъдето щеше да го измъкне с здравата си ръка. На лявото пък беше лазерният пистолет, в случай, че обещаната от ледения защита не свършеше работа. Ломакс накара тялото си да се отпусне, доволен, че е направил всичко необходимо, за да осъществят измамата. Сега трябваше просто да изчака ледения, който от своя страна искаше да бъде сигурен, че дори информаторът на миропомазания – вече е дошъл. Една проститутка седна до него и той поговори няколко минути с нея. Когато разбра, че не може да измъкне пари от него, тя се премести при друг, по-перспективен клиент и някак си язикът на тялото й предаде на другите проститутки, че мъжът в черно не е в настроение. Най-накрая, след като мина още един час, Ледения се показа от офиса си. Мина покрай масата на Ломакс, без да издава с нищо, че го познава, Прекара няколко минути в поздравяване на клиенти, провери хората си при хазартните маси, за да види положението в казиното, и тогава се спря на бара за бира. Пресуши чашата на един дъх, поиска нова и я занесе на масата на Ломакс. Готов ли си? попита тихо. Ломакс кимна. По-готов не мога да бъда. Добре. Нека изчакаме още няколко минути, в случай че нашият човек си поспива следовет. Дори и да го прави, имаш вече над 100 свидетели. Наистина, призна ледения, но ми се иска миропомазания да има отчет от очевидец. Аз самият бих поступил така. Ти си шефът. Ломакс взе чашата си и отпи глътка от коняка. Прекараха няколко минути в мълчание, сетне ледения се обади отново. Мисля, че е време. Замълча за малко. Мразя да гледам как напускаш последен шанс, добави студено той. Това, дето го пиеш, е доста скъпо. Всичко е наред, отвърна с усмивка Ломакс. Писах го на сметката си, която нямам намерение да плащам. Как така няма да я платиш? Изкрещя ледения сглас, който прокънтя в таверната. Когато си в моето заведение, не се различаваш от останалите клиенти. Ще се изненадаш колко по-различен съм, старче. Ломакс все още не крещеше, но говореше достатъчно силно, за да бъде чут. И ти кървиш като всеки друг отвърна грубо ледения, извади нож и го наръга в лявата ръка точно под лакътя, а Ломакс почувства да го пронизва остра болка и кръв, истинска кръв, обагри ръкава му. Трябваше да бъде по-нагоре, задник такъв. И съска през зъби той, докато ледения откриваше старото си тяло срещу него в опит да се нахвърли отгоре му. Реших, че не можем да рискуваме. Прошепна ледения. А сега ме застреляй, преди някой да се втурне да ни разтървава. Ломакс успя да извади метателното оръжие и миг по-късно четири шумни изстрела проехтяха в таверната. Ледения се хвана за гърдите, сряза турбичката с ножа. Завъртя се така, че всеки да види гърдите и корема му, потънали в кръв и се строполи на пода. Докато вниманието беше насочено към ледения, Ломакс прибра метателното оръжие. Смъка извади лазерния пистолет, и го прехвърли в здравата си ръка. След това започна внимателно да се оттегля на штрек за всеки признак, че някой от клиентите може да се опита да го спре. Нищо не се случи и миг по-късно той се озова на улицата. Да вървим! Прошепна един глас и трима мъже веднага го заобиколиха. Само за момент, каза той завалено. Трябва да си прибера нещата. Какви неща? Прошепна гласът. Стоиш точно пред краят на пътя. Сигурно вали, измърмори Ломакс. Целият съм мокър. Какво има? Обади се друг глас. Колко изпитая нощ? А, не много, отвърна Ломакс. Но какво ми става? Чувствам се замаян. Хайде, прошепна трети глас. Преди някой да те е последвал. Да, съгласи се Ломакс. Внезапно падна на колене. Не мога да стана, измънка той. Господи! Изсъска някой. Вижте ръката му. Мисля, че ледения е улучил артерия загубил е много кръв. Тогава му направете турникет, но нека се махаме от тук. Не го друсайте, потънал е в кръв. Много хубав коняк, промърмори Ломакс и припадна. 23. Не помнеше нищо от следващите 4 часа. Очевидно го бяха превързали, пъхнали в кораба му и настроили навигационния компютър да го отведе на стотици светлинни години и там да остане неподвижен между звездните системи. Можеха да ми дадат поне малко опойка, помисли си кисело, той пронизваше го болка при всяко движение на лявата му ръка. Бяха срязали ризата му и превързали ръката с няколкото останали чисти ленти плат. Но кръвта се бе съсирила и той се измъчи, докато откриваше раната. В аптечката имаше дезинфекционни средства в изобилие, но нищо с което да зашие или обгори раната. Затова заповяда на кораба да кацне на първата човешка планета. Вината бе на ледения, реши той, опитвайки се да въздържа гнева си. Никой не успяваше да надвие ината на този дебел старец. Беше го планирал от самото начало и всичките приказки онзи следобед, че раната ще бъде фиктивна, бяха поредната димна завеса. Знаеше точно какво прави дъртият му Мендоса. Раната беше дълбока и болезнена, Ломакс беше отслабнал от загубата на кръв миропомазания сигурно щеше да му даде няколко дни за възстановяване, вместо да го изпрати срещу пророчицата. И все пак, благодарение на богатия си опит, ледения бе успял да прониже най-важните нерви и сухожилия около артерията. Беше грозна рана и много болезнена, но нямаше да му попречи да се изправи срещу хлапето след няколко дни. Бързо преливане на кръв, малко болко успокояващи, и щеше да е като нов, когато хлапето се появеше щеше да се преструва на по-слаб, ледения сигурно предполагаше това, вместо да тръгне срещу пророчицата. А и без това я смяташе за неуязвима. Вероятно слуховете за неговото разминаване на косъм с смъртта и сериозна загуба на сили щяха да му дадат предимството на изненадата срещу хлапето. Проклетият Леден беше помислил за всичко и въпреки, че без съмнение бе абсолютно прав, Ломакс не преставаше да му се ядосва. През следващия ден постоянно губеше съзнание и се опомняше. Накрая се събуди стреснат, когато компютърът му сигнализира, че е получил разрешение за кацане на полукс, четвърто римско. Поиска по радиото медицинска помощ, прехвърлиха го в линейка и бързо го откараха до близкия медицински център. Два дни по-късно със стерилна превръзка на ръката и нормална кръвна картина, той излетя от планетата. Нямаше представа къде е миропомазания, но се свърза с Корбекиан на Олимп, по зашифрован канал и му бе предадено, че неговият ръководител в момента е на сигурно място в една крепост на пустинния свят, Бета Штромбърг, познат още като новата Гоби. Той даде координатите на компютъра си, хапна леко обяд и спа през повечето време до там. Штом влезе в орбита, използва секретната частота, която му бе дал Корбеткиян, да съобщи за пристигането си и няколко минути по-късно бе опътен да се приземи на малко поле на екватора. Излезе от кораба и се озова в невероятен пек и горещина. Почувства се леко отпаднал, докато носеше чантата с принадлежностите си към малката митническа станция, където веднага му дадоха термос вода и няколко солни таблетки. Нужно е малко време да се свикне. Сподели един от охраната. Не повече отколкото фада, обзалагам се, измърмори ломакс, като изпи водата и таблетките. Мъжът се изсмя. Няма спор. Ломакс се огледа наоколо, заслонявайки очи с ръка. И сега какво? Попита той. Елате с мен. Мъжът от охраната го поведе към една кола. Той ви очаква. Така ли? Вие сте герой, грубо копачо. Изпрати много хора срещу ледения. Но вие сте единственият, който успя. Вие вече знаете за това? Не се случват много неща, които миропомазания да не знае, отвърна човекът, докато се качваха заповяда на двигателя да се включи и внезапно Ломакс почувства живото спасяващ студен бриз от всички страни. Така по-добре ли е? Много по-добре, отговори Ломакс. Иска ми се никога да не сляза. Човекът от охраната отново се засмя и подкара колата по тясна ивица земя, която се различаваше от останалата на около единствено последите от гуми. Пътуваха около 15 км, заобиколиха огромна пясъчна дюна, и внезапно се озоваха пред внушителна крепост, която можеше да побере поне 3000 души. Едва ли сте построили това за един миг, отбеляза Ломакс, докато изучаваше сградата, огромна ъгловата структура с здрави молекулярни връзки, които превръщаха сравнително тънките стени в непревземаема твърдина. Не, стоеше си тук, изоставена, когато пристигнахме за пръв път преди няколко години. Очевидно е съществувала местна раса, която се е възпротивила на човешкото присъствие. Има около две дозини крепости по цялата планета. А местната раса изчезнала е. Защо е толкова важна новата гоби, че се е наложило избиването на цяла раса, за да я притежаваме? Попита любопитно Ломакс. Убий ме, не знам. Вероятно, само защото е била тук. Ломакс кимна. Изглежда, това е отговорът. Е, можем да влизаме. Дано да е с климатик. Ломакс неохотно излезе от хладната кабина на колата. Едва ли миропомазание щеше да забележи дали има или няма. Довери му се човекът от охраната. Той стои над земните грижи като физическия комфорт, но добре разбира, че ние си имаме човешки слабости и ограничения и се грижи за своите последователи. Това означава ли, че вътре е студено? Попита Ломакс, докато слънцето изгаряше главата и врата му. Да, тогава нека побързаме, Ломакс ускори крачка. Стигнаха до строго охранявания вход и минаха безпрепятствено. Човекът от охраната предаде Ломакс на двама мъже в военни униформи, после тръгна обратно към космодрума. Двамата придружиха Ломакс по дълъг коридор с висок таван, докато стигнаха до двойна врата с орнаменти. Той е вътре, каза единият от тях. Трябва да влезете сам. Благодаря. Знаете ли процедурата? Достатъчно, за да се справя, отвърна Ломакс. Мъжът го изгледа но не каза нищо и миг по-късно двете крила се отвориха до толкова, че Ломакс да мине през тях и после тихо се затвориха зад гърба му. Моисей Мохамед, Христос, беше на своя трон, пак с бяла роба и златна верига, които изглежда бяха запазената му марка. Извънземният хищник, наподобяващ котка, лежеше в краката му, както винаги. Добре дошъл отново, господин Ломакс. Усмивка за поздрав мина по аскетичното му лице. Добре се справихте. Благодаря, господарю мой. Ломакс се приближи на около 5 метра и спря, когато мускулите на животното започнаха да се напрягат. Разбрах, че сте се отървал без драскотина. Продължи миропомазания. Не съвсем, Ломакс посочи лявата си ръка, която висеше неподвижно. Медиците казват, че ще съм като нов след 3-4 седмици. Това е чудесна новина. Страшно ще ми е неприятно да се лиша от услугите на мъжа, убил Карлос Мендоса. Остатъкът от вашия хонорар беше преведен на сметката ви, както се договорихме. Никога не съм се съмнявал в това. Всеки знае, че вие сте човек, който държи на думата си, господарю мой. Миропомазания се наведе напред. Разкажете ми за вашето приключение, господин Ломакс. Няма какво толкова да се разказва, господарю мой. Нагрубих го, той се е доса и аз го убих. Просто още един работен ден. Прекалено сте скромен, господин Ломакс. Изпратих четирима души на последен шанс преди вас. Защо вие успяхте там, където другите се провалиха? Точно както ви казах, когато се срещнахме за пръв път, господарю мой, аз съм най-добрият. А как избягахте? Със сигурност Ледения е имал своите лохранители, поставени из цялата му собственост. Доста умен кучи син си, нали? Помисли си мрачно Ломакс. Чул си историята от поне един последовател и въпреки всичко надушваш измама, а на глас каза, отчасти се дължеше на елемента, изненада господарю мой. Ледения и аз сме стари познати и неговите хора вероятно не са очаквали такова нещо от мен. А аз се бях настанил до входната врата, така че успях бързо да се измъкна. Сигурно те са се осъзнали и са започнали да стрелят много по-бързо, отколкото вие сте се оттеглял, предположи миропомазания. Знаех, че неговите хора са разположени в казиното и зад огледалото над бара, отвърна Ломакс. Изчаках докато достатъчно клиенти заслонят изгледа към нас и тогава го обидих. Като се разказва, изглежда много сложно, но всъщност трая само няколко секунди. И как успяхте да стигнете до кораба си с такава лоша рана? Отвън ме чакаше кола, излага Ломакс. Наистина забележително бягство отбеляза миропомазания. Вижте, започна разгорещено Ломакс. Ако си мислите, че лъжа, можете да проверите на последен шанс. Те ще потвърдят, че ледения е мъртъв, а и в болницата на Полукс, четвърто римско. Там ме превързаха. Вече проверих. Ломакс го изгледа. Е, тогава? Имам слабост към разказите за отчаяна храброст. Отвърна с усмивка миропомазания. Докато плащате за тях, ще ви разказвам нови. Дали се справим? Дали не се ядосах прекалено рано, под дяволите леден, толкова ми се иска да си тук. Ти си дяволски по-добър в лъжите и измамите от мен. А този Миропомазан е доста умен негодник. Почти толкова, колкото си и ти, ще имате предостатъчно възможности, каза Миропомазания. Вече съм набелязал следващата ви цел. Обзалагам се, че си, но докато не се възстановите напълно, ще останете тук, на новата Гоби, с мен. Отдавна имах нужда от човек с вашите способности, господин Ломакс. Мисля, че ще имаме дълги и плодотворни отношения. Надявам се, господарю мой, ако сте ми верен и изпълнявате задачите си, ще станете един от най-могъщите мъже в галактиката. Ще го преживея, господарю мой. Ломакс се насили да се усмихне. Сигурен съм. Миропомазания замълча и го изгледа внимателно. Но ако предадете доверието ми, мога да ви обещая смърт. Каквато само няколко души са изпитали. Ломакс отвърна на погледа му. Опитва се да ме стресне, но успее ли да ме оплаши, значи не съм човекът, когато търси. Спестете си заплахите, господарю мой, каза той с равен глас. Аз съм бизнесмен и в мой интерес е да ви служа. Ако някога сметна, че съм взел погрешно решение, вие няма да имате възможност да заповядате моята екзекуция. Миропомазания се усмихна. Харесвате ми, господин Ломакс. Вие сте прям и простодушен. Искате да убивате и да забогатеете. Аз си търся екзекутор, чието мотиви са разумни и ясни. Предвиждам, че ще работим в пълно съгласие още много години. Не виждам какво може да ни попречи, господарю мой. Добре, а сега отидете във вашите покои, разопаковайте багажа си и почивайте. Ще се видим отново на вечеря. Къде? Ще пратя няколко души да ви придружават, докато не се запознаете добре с покоите си отговори миропомазания. Крепостта е доста голяма. Благодаря, господарю мой. Ломакс се поклони и отстъпи към вратите, които се отвориха, преди да ги достигне. Беше съпроводен до покоите си, голяма просторна стая с прозорец към двор с цветя и веднага глътна още едно болко успокояващо. После изпрати да донесат вещите му, които човекът от охраната на космодрума бе оставил на входа на крепостта, взесох душ, като много внимателно пазеше лявата си ръка извън леката химична струя и се избръсна. Помисли дали да вземе още солни таблетки, но вътрешността на крепостта бе приятно студена, а той нямаше намерение да излиза навън. Затова просто се напи следена вода от огромна кана, поставена до леглото му. След почти непрекъснатия сън в пилотската кабина, легна на въздушното легло, което се полюшваше съвсем леко и скоро заспа дълбоко. Събуди се от пронизителен звук. Някой звънеше на малкия звънец отвън до вратата му. Стана, залитайки от леглото си. Примига от болка, когато се опря на лявата си ръка и заповяда на вратата да се отвори. Време е за вечеря, господине, каза униформен служител. След пет минути измърмори той. Миропомазания не обича да чака, ами ако миропомазания не иска да припадна на масата, ще се наложи да изчака докато си взема лекарствата раздразнено отговори Ломакс. Влезе в банята, изми лицето си със студена вода, прекара гребен през косата си и взе още едно болко успокояващо. Забеляза, че превръзката се бе просмукала с кръв, но реши, че тя ще придаде по-голяма достоверност на историята му, затова остави подмяната и за след вечерята. Тогава отиде при служителя, който с неудобство пристъпваше от крак на крак, и кимна. Мъжът тръгна бързо и Ломакс го последва през лабиринт от студени мраморни коридори, докато стигнаха до огромна стая, където миропомазания седеше сам в края на дълга полирана маса от екзотично дърво. Домашният му любимец не се виждаше никъде и Ломакс заключи, че вероятно дори миропомазания не може да го контролира, когато наоколо има храна. Закъсняхте господин Ломакс. Каза безизразно той. Съжалявам, господарю мой, отвърна Ломакс. Докато служителят напускаше стаята. Но все още взимам лекарства за ръката си. Разбирам, миропомазания замълча за миг, после наклони глава почти незабележимо. Простено ви е, благодаря, господарю мой. Докато взимате лекарства, ще изпращам да ви викат няколко минути по-рано. Това ще е най-разумното решение, господарю мой, мъж и жена. И двамата, облечени в строги бежови роби, влязоха в стаята с купи салата в ръце. Не поглъщаме стимуланти, господин Ломакс. Миропомазания изчака двамата сервитьори да поставят купите пред тях. Надявам се, че това няма да представлява проблем за вас. Ни най-малко, отвърна Ломакс. Друга жена донесе кана с вода и две големи чаши. Напълни ги догоре и постави по една пред всеки от тях. Добре, за основно ястие ще имаме печено от черна овца. Черна овца ли, господарю мой? Мотирала овца от балок 14 римско – Поясни миропомазания. Балок 14 римско ли, господарю мой? Ломакс се намръщи. По номера предположих, че е газов гигант. Миропомазания се усмихна. Балок има 31 планети. Единствената обитаема е Балок 14 римско земеделска колония, където извършват генетични експерименти с овце и кози. Черната овца достига до 400 кг и е известна с най-сочното месо по вътрешната граница. Наистина ли? Очуден съм, че не сте я опитвали. Ям много малко месо, господарю мой. Добре, харесвам, когато един мъж внимава с храните, които яде. И със своето кръвно налягане и ниво на холестерина, добави кисело ломакс. А, усмихна се миропомазания. Тогава не сте свръх човек в края на краищата. Опасявам се, че не, господарю мой, ломакс млъкна, чудейки се дали да повдигне въпроса за Пенелопа Бейли, или да изчака миропомазания да го направи. Накрая реши да се възползва от насоката на разговора. Единственият свръх човек, за когото съм чувал, е пророчицата. Чудесно, каза миропомазание. Надявах се да поговорим за нея тази вечер. Мендоса сподели ли с вас нещо? Не много, отвърна Ломакс. Нищо ли не каза за силата й? Ломакс поклати глава. Не, господарю мой, надявах се вие да ми разкажете за нея. Миропомазания го погледна изпитателно. Ако не знаете нищо за нейната сила, защо твърдите, че е свръх човек? Точно така, Ломакс, подхлъзни се още веднъж, защо не? Ледения мислеше така, отговори внимателно той. А колкото до мен, не вярвам, че би работил за някого, който не е нещо повече от останалите. Той вдигна рамене, спомена нещо, че виждала бъдещето, но не отдадох значение на думите му. О, защо не? Възможно е тя да гледа на карти или да прави други трикове, но ако можеше наистина да чете бъдещето, защо не го предупреди, че отивам на последен шанс да го убия? Може би не е имала повече полза от него. Може би Ломакс се опита да покаже, че не е убеден, но да вижда бъдещето. Това е малко трудно за вярване. Тогава какво ви кара да мислите, че е свръхчовек, господин Ломакс? Настоя миропомазание по-добре слагай край на това, преди да си изтървал, още нещо, върху което да се замисли, Ломакс, имам си причина, господарю мой, но ми се струва, че ще се обидите. Хайде, имате разрешението ми да говорите открито? Добре. Съгласи се, Ломакс, с престорено нежелание. Според мен, вие се страхувате от нея, господарю мой. А що мъж, който не се бои от демокрацията, се страхува от една единствена жена по границата – тогава тя трябва да е свръхчовек. Не се страхувам от никого, извика грубо миропомазание. Тогава искрено се извинявам, господарю мой, от никого чуваш ли? Чувам, господарю мой, и понеже сбърках по този въпрос, сигурно греша и за пророчицата. Взираше се в черните като въглен очи на миропомазания, без да мига. Веднага, щом ръката ми се излекува напълно, се надявам да ми поставите задачата да я убия. И тъй като ви обидих, а искам да ви убедя в моята вярност и желанието ми да остана на вашите услуги, ще приема тази задача без да искам хонорар. Очевидно това беше правилният отговор, защото напрегнатото тяло на миропомазания се отпусна и той се облегна назад. Няма да е необходимо господин Ломакс. Гласът му отново бе равен. Ще ви платя колкото заслужавате. Ако настоявате, господарю мой, но предложението ми си остава. Миропомазания продължи да се взира в него. Вие сте доста необикновен мъж, господин Ломакс. Приемам това като най-висок комплимент. Господарю мой, може би, въпреки че в този момент е просто един извод. Продължиха вечерята в мълчание, а после сервитьорите взеха празните чини от салата и донесоха печеното от черна овца. Идва и по-бързо хлапе. Помисли си Ломакс, докато режеше малкото парче месо и го дъвчеше замислено. Този мъж е прекалено умен. Може би и Ледения щеше да се справи с него, но аз със сигурност не мога, не и за толкова дълго време. Ако не се появиш скоро, ще направя прекалено много грешки. 24. Минаха два дни, през които Ломакс правеше всичко възможно, за да остане сам или поне да стои на страна от миропомазания. Оплакваше се, че е замаян от лекарствата и всеки следобед прекарваше по няколко часа в леглото, преструвайки се на заспал, в случай, че стаята му е под наблюдение. Настояваше, че сигурността на миропомазания е от първостепенно значение и почти по цял ден обикаляше територията на крепостта, дори сгрените от слънце площи, като проверяваше всяка възможност за промъкване и се опитваше да си представи как би влязал в крепостта, ако той самият бе убиецът. По един час дневно чистеше и лъскаше оръжията си и още половин упражняваше стрелба в цел. И въпреки това се озоваваше близо до миропомазания по-често, отколкото му се искаше. Обядваше и вечеряше с него, а бе помолен да присъства и на вечерните забавления. Молба, на която никой не се осмеляваше да откаже. Беше странно, че миропомазания не се опитва да го превърне в последовател на единствената истинска вяра, вероятно защото от самото начало бе казал ясно, че не го интересува нито една религия, а точно в тази, Комбинация от най-суровите принципи на християнството, юдейството и исляма, виждаше най-малко смисъл. Сутринта на третия ден стана, позволи си лукса да се изкъпе с истинска вода, обръсна се, облече се и заповяда на вратата да се отвори. Вече нямаше нужда от помощ, за да се ориентира в крепостта, въпреки че често го придружаваха. Но точно днес никъде не се виждаше охрана стигна сам до огромната кухня, където обикновено изпиваше по чаша сок и кафе, преди миропомазания да го открие и покани на закуска. Тази сутрин обаче нямаше никого в кухнята и не беше приготвено кафе. Вдигна рамене и отиде до огромния хладилник, извади бутилка с плодов сок и отпи дълга глътка, преди да го върне обратно. Излизайки от стаята, погледна през прозореца, от който се виждаше същата градина като от неговия, но от по-друг ъгъл, и нещо привлече вниманието му. Не бе точно движение, защото нищо не се движеше под сутрешното слънце, а по-скоро петно, което не изглеждаше на мястото си. Той се взря в него, примига няколко пъти и отново се взря. Внезапно цялата картина се оформи и той разбра, че гледа крака на мъртвец, който доскоро бе личният готвач на миропомазания. Извади лазерния си пистолет и внимателно се приближи до кухненската врата. Тя се отваряше към трапезарията, където миропомазания обикновено се хранеше, но сега стаята беше празна. Ломакс бързо я прекоси и стигна до коридора с висок таван зад нея. Тук се натъкна на още два трупа с признаци на увреждания от звуков пистолет. Не си спомняше дали силиконовото хлапе използва звуков пистолет. Всъщност въобще не се сещаше дали хлапето носеше оръжие, но нямаше съмнение, че това е негово дело. Ледения го беше предсказал – а той се бе убедил, че предпазливият старец успява да предвиди бъдещето почти толкова точно, колкото Пенелопа Бейли. Прекрачи двете тела и надникна към близкия двор. Нямаше трупове, но нямаше и охрана, а обикновено там стояха двама мъже, дори когато бе твърде горещо. Хлапето бе добър, трябваше да му го признае. Беше убил поне трима, вероятно и повече, и го бе направил леко и безшумно, без да издаде присъствието си но не можеше да продължава така. Имаше около хиляда въоръжени мъжев и около крепостта и всеки момент очакваше да чуе изстрели от метателни оръжия, пукота на лазерните или бръмченето на звуковите пистолети. Но не чу нищо, докато вървеше по коридора. Стигна до завой, много близо до предния вход на крепостта и погледна през кръгъл прозорец. На двора имаше десетина войници, някои стояха в напрегнато очакване, други разговаряха, а четирима обираха малки парчета буклук. Замисли се дали да ги предупреди за присъствието на хлапето, но реши да не го прави. Ако иска да спечели пълното доверие на миропомазания, трябва да се справи сам с хлапето, както каза и ледения. Извика ли армията, ще спечели битката, но не и войната. С пистолет в ръка, леко приведен, с отпусната покрай тялото лява ръка, Ломакс ускори крачка към тронната зала, където миропомазания обикновено провеждаше сутрешните си срещи. Подмина още два завоя и се озова пред масивната двойна врата. Пред нея лежаха четирима мъртъвци. Мина безшумно покрай телата, после леко бутна едното крило. То не помръдна. Отвори се, леко прошепна той. Вратата се отвори, точно колкото да влезе, и се затвори веднага след него. Хлапето с гръб към вратата, стоеше пред миропомазания и трима от най-близките му съветници и във всяка ръка държеше по един звуков пистолет. Тримата съветници бяха с вдигнати ръце, а хищникът на миропомазания лежеше мъртъв на пода. Но Мойсей Мохамед, Христос, седеше неподвижно на трона си и гледаше хлапето така, сякаш той владееше положението, а не обратното. Въобще не беше трудно, изрече хлапето. Тя ми каза, че лесно ще се добера до тебе. Трябваше да й вярвам повече. А каза ли ти, и как да се измъкнеш от тук? попита Ломакс. Хлапето рязко се обърна към него. Тя ме предупреди и за теб, грубо копачо. Ти си единственият, с когото трябва да внимавам. Хлапето се ухили. Не мога да си представя защо. Може би защото ще те убия, каза Ломакс с равен глас. Само аз ще убивам днес, отвърна хлапето. Но тъй като преди бяхме приятели, ти давам 5 секунди да се махнеш от тук. Никъде няма да ходя. А сега остави оръжията и може би ще успееш да напуснеш стаята жив. Хлапето се изсмя. Ти си насочил един пистолет към мен, а аз съм се прицелил в теб с два. Равен резултат. Не, не е, възрази Ломакс. Аз съм готов да умра за миропомазание. А твоят живот е пред теб, хлапе. Наистина ли си готов да го проиграеш, ей така, заради една жена, която няма коража сама да си свърши мръсната работа. В случай, че остана жив, да носи чул всяка проклета дума. Много лесно щях да го застрелям и в гръб, но Ледения каза, че трябва да се правя на герой заради теб. Никой от нас не трябва да умира. Отвърна хлапето и внезапно Ломакс видя това, което очакваше. Първият е лек – признак за несигурност. О, можеш да се присъединиш към мен. И защо да го правя? За да бъдеш на страната на победителя. Колко плаща тя? Безкрайно много. Въодушевено повиши глас хлапето. Няма да повярваш. Той малко се поотпусна. Какво ще кажеш, грубо копачо? Ето това казвам, отговори Ломакс, стреля с лазерния си пистолет и се хвърли на земята, като се претърколи наляво. Хлапето странно изхърка и помете с звуковите си оръжия мястото до Ломакс. Но бяха прицелени твърде високо и преди да успее да ги наведе по ниско той самият се сгромоляса на пода. Това не може да се случи. Хлапето се задави с кръв. Не може да загубя. Ломакс отиде при него и ритна оръжията му. Казах ти да си останеш на сивия облак, хлапе. Младежът се опита да отговори, но не успя. Можеше да си фермер, производител на чипове или още стотици други неща. Ломакс замълча и се втренчи в него. А сега си просто още един глупак, дошъл на границата и свършил в безименен гроб хлапето го изгледа само за секунда. После ужас премина по лицето му, опита се да каже още нещо, отново се закашля и умря. Добре ли сте, господарю мой? Попита Ломакс. Да, благодаря, отвърна миропомазания. Радвам се, че пристигнах на време. Познавахте ли този човек? Да, господарю мой, отговори Ломакс. Наричаше се силиконовото хлапе. Истинското му име бе Нил Кайман. Малко изопачаване на истината няма да навреди, предполагам. Прибрах го, хранех го, давах му пари. Имаше навик да си имплантира биочипове, които го направиха убиец с феноменални рефлекси. Той погледна към миропомазания. После ме изостави и отиде да работи за пророчицата. Той предложи да запази живота ви, каза миропомазания. Да, като знаехте, че тези чипове го правят силен противник, и като се има предвид, че все още се възстановявате от раните си, защо не приехте предложението му? Първото нещо, което хрумна на Ломакс, бе да го погледне в очите и да отговори, защото вие сте моят водач, господарю мой, и съм верен единствено на вас. Но се овладя на време. Веднага, щом престанеш да се смееш на това, сигурно ще решиш да ми отрежеш главата, помълча и каза, беше въпрос на достоинство, господарю мой, на достоинство Ломакс Кимна. Ако се съгласях да отида с него, щях да призная, че не мога да го победя и независимо колко високо се издигнах в организацията на пророчицата, винаги щях да приемам заповеди от него. Той направи пауза и се усмихна доволно на миропомазания, но като го убих, доказах моите способности и верността си към вас. Не искам никаква специална награда за действията си, доверявам се на вашата мъдрост и щедрост. Миропомазания кимна. Вие сте просто сърдечен човек, господин Ломакс, но честен и храбър. Той се усмихна ще получите своята награда. Благодаря, господарю мой, миропомазания въздъхна дълбоко. Искаше ми се да разбирам и пророчицата толкова лесно, колкото и вас. Вероятно, като я срещнете, ще разберете, че можете, отвърна Ломакс. Вероятно. Миропомазания се обърна към тримата си съветници, които стояха без да помръдват или издават звук. Повикайте военачалниците. Тримата мъже буквално избягаха от стаята и няколко минути по-късно се върнаха с шестима униформени войници. Господарю мой, започна най-старшият от тях. Нямах никаква представа. Аз, тишина, заповяда миропомазания. Мъжът се изпъна като струна. Докато ти и твоите подчинени правихте Бог, знае какво този човек. Той посочи Ломакс. Стоеше точно до мен и ми помогна да обезвредя известния убиец, познат под името Силиконовото хлапе, Същия, който влезе в тази крепост, като че ли въобще не съществува охрана в нея. Е, благодаря за признанието, че съм ти помогнал, помисли си студено Ломакс. Този човек, повтори той и отново посочи Ломакс, единствено той бе готов да ме защити с живота си. Не е вярно, господарю мой, ние всички. Млъкни, грубо го прекъсна миропомазания. По всички въпроси за сигурността, този човек, грубо копача, от сега нататък говори вместо мен и трябва да му се подчинявате както на мен. Ясно ли е? Шестимата мъже се вгледаха мрачно в Ломакс и измърмориха съгласието си. Чудесно! Още шестима, които искат да ми забият нож в гърба. Точно от това имах нужда. Искам веднага да извършите разследване и да установите как този убиец е успял да проникне през нашата охрана, как се е проврял в крепостта при наличието на сто въоръжени мъже, които би трябвало да ме пазят точно от такова нещо. Миропомазания се усмихна ледено. Когато отчетате в ръцете ми, а го очаквам най-късно тази вечер, ще раздадем правосъдие спрямо всички, които го заслужават. Лицата на мъжете издаваха нежелание да се сблъскат с неговата представа за правосъдие. Ръката ви отново кърви, господин Ломакс. Обърна се миропомазания към Ломакс. Погрижете се за нея и после елате при мен в трапезарията. Имаме да обсъждаме много неща наистина ли, господарю мой, миропомазания кимна. Тя не успя да го предпази. Може би не е свръх човек в края на краищата. Очите му горяха страстно. Скоро може да се сбъдне желанието ви, господин Ломакс. Желанието ми? Нали искахте да я убиете? Да, господарю мой, отвърна Ломакс, чудейки се в какво точно се забърква. Мисля, че веднага след като ръката ви оздравее, ще ви дам тази възможност. Благодаря, господарю мой, отвърна Ломакс, поклони се и се оттегли от стаята. И как ще се измъкна от това леден? 25. Ломакс се върна в стаята си и забеляза, че лявата му ръка наистина кърви. Влезе в банята да смени превръзката, после се протегна към котията с болко успокояващи и спря. Затвори вратата и претърси всеки сантиметър от банята. Накрая, доволен, че няма следящи камери по тавана и стените, взе едно хапче и скри котията в кобура си, точно под лазерния пистолет. После излезе от банята, отиде до вратата на спалнята и заповяда да се отвори. Този път пред нея имаше охрана от четирима. Предположи, че е по-скоро за неговата безопасност, отколкото поради недоверие от страна на миропомазания. Трябва да отида до кораба си, заяви той. Нещо не е наред ли, господине? Попита един от мъжете. Оставил съм останалите си хапчета там. Болко успокояващи и хапчета против възпаление. Мога да изпратя някой да ги вземе, господине, предложи той. Ломакс поклати глава. Корабът има сложна охранителна система. Човекът ви ще я включи веднага, щом се опита да отвори люка. Можете ли да ме закарате до там? Съмнявам се, че ще мога да намеря космодрума сам. Това трябва да успокои съмненията ви, разбира се, господине. Отвърна човекът от охраната. Нека да предупредя миропомазания и да му кажа защо ще закъснеете за срещата. Разбира се, съгласи се Ломакс. Човекът от охраната отиде няколко крачки в страни, свърза се с миропомазания по радиото, прошепна нещо, послуша за миг и се върна при Ломакс. Всичко е уредено, господине, каза той. Пред главния вход ви чака кола. Миропомазания желая да се присъедините към него за обяд, когато се върнете. Благодаря, Ломакс, тръгна по коридора. След малко се носеше по твърдата повърхност на окъпаната от слънцето пустиня, като се чудеше каква раса е живяла на това място. Космодрумът изникна веднага след като заобиколиха огромната Дюна, защитаваща крепостта, но светлината и перспективата му изиграха лоша шега в определенето на разстоянието. На колата й отне цели пет минути повече, отколкото той предположи, за да стигне до кораба му. Ще ви чакам тук, господине, каза шофьорът. Не е необходимо, отвърна Ломакс. Може да се позабавя. За да вземете няколко хапчета, господине. Искам да презаредя лазерния си пистолет. Имаме презареждащо устройство и в крепостта, господине. Доверявам се само на моето, отговори Ломакс. Шофьорът вдигна рамене. Както кажете, господине. Може да отнеме половин час, а не искам нито ти, нито колата да прегреете. Защо не отидеш на наблюдателната кула и не пийнеш нещо студено? Поглеждай към кораба и когато ме видиш да излизам през люка, просто ела и ме прибери. Както кажете, господине, съгласи се шофьорът, който вече се чувстваше неудобно от горещия въздух, нахлуващ през отворената врата от към Ломакс. Подкара към кулата веднага, щом Ломакс отвори люка на кораба си, влезе и затвори люка. Вътре беше непоносимо горещо. Веднага включи климатика и за кратко време температурата падна до поносимо ниво. Започна да зарежда пистолета си не искаше да го хванат да го прави до вечера в крепостта. После се настани на пилотското място, включи радиото, замаскира сигнала си, доколкото можа, и предаде по подпространствената частота частния секретен код на ледения. Миг по-късно глас преряза статичното поле. Тук е ледения, говори Ломакс. Какво става? Хлапето е мъртъв, миропомазания ме обича, а аз ще наръгам твоята ръка, когато те видя. Ледения се изкиска. Трябваше да го направя правдоподобно. Надявам се, че не съм ти причинил трайни увреждания. Ще оживея, отвърна Ломакс. Или поне няма да умра заради ръката, поправи се той. Но миропомазание може и да ме очисти, ако прекалено често бъркам в отговорите си. Проблеми ли имаш? Не още, но може да се появят всеки момент. Работя на тъмно тук. Нямам представа какво искаш, но аз знам съвсем малко за пророчицата. А той си мисли, че зная доста повече. Разбирам, настъпи кратка пауза в трансмисията. Добре предполагам, че е време за раздвижване. Раздвижване? Къде да ходя? Просто така се изразих. Отвърна ледения. Аз трябва да се раздвижа, а ти оставаш там където си. И какво искаш да правя? Някак си трябва да убедиш миропомазания да атакува планета на име Моцарт. И то с всичките си сили. Моцарт намръщи се Ломакс. Никога не съм чувал за нея това е третата планета от системата Симфония. На твоите карти е Алфа Монтана Трето Римско. И защо е толкова специална? Там е Пенелопа Бейли. Наистина, или искаме той да мисли така? Наистина е там. И искаш да атакува с пълна мощ? Точно така. Това включва ли ядрени и химически оръжия? Всичко, което има, отговори Ледения. Дори антиматерия, ако притежава такава, съмнявам се. Но дори и така няма да остане много от Моцарт, след като го удари не се заблуждавай. Няма да успее да закачи и един косъм от главата й. Ломакс отново се намръщи. Тогава за какво е всичко това? Трябва да отида на планетата. Искаш да използваш армия от 200 милиона души за отвличане на вниманието. Попита невярващо Ломакс. Може и така да се каже. Трябва да е заета с тях, докато кацна. Почакай малко, ледени. Ако тя е такава каквато я описваш, ще знае, че се каниш да кацаш. Имам предвид, че ще вижда и другите неща, освен битката, нали? Разбира се. Но тя ще е твърде заета с непосредствената заплаха и ще ме остави за по-късно, така да се каже. И какво ще стане, когато наистина се заеме с теб? Това си е моя грижа. Ти просто се погрижи миропомазания да атакува. Убих лапето, а той мисли, че си убил и мен. Дай му правдоподобна причина да нападне. Би трябвало вече достатъчно да ти се доверява, за да го направи. Не е най-доверчивият човек, с когото би искал да се срещнеш отвърна окончиво Ломакс. Тогава измисли, защо трябва да ти се довери и се възползвай. Ще направя каквото мога. Твоето каквото мога за сега се оказа достатъчно. О, трябва да знам още едно нещо. Какво? Неговите кораби имат ли специални военни емблеми? Не искам те да ме взривят, докато се приближавам до планетата. Не, доколкото знам, отвърна Ломакс. Помисли малко. Не, сигурен съм, че нямат когато демокрацията мисли, че се готвиш да атакуваш, не обявяваш присъствието си, слагайки емблеми върху всичките си кораби, нали? Да носи прав. Ако открия нещо друго, ще се опитам да те известя, обеща Ломакс. Корабното ти радио още ли отговаря на същия секретен код? Да, добре. Ще ти сигнализирам, ако съм сгрешил за емблемите. Как мислиш, кога ще го накараш да атакува? Попита ледения. По-близо сте до Моцарт, отколкото съм аз искам да съм сигурен, че няма да пристигна прекалено късно. Силите му са разпръснати навсякъде по демокрацията и вътрешната граница. Ако ги свика веднага, вероятно ще им отнеме близо два месеца да се съберат и да образуват единна формация. Той помълча замислено, после продължи. Предполагам, че ще свика силите от най-близките системи. Около 5000 кораба, от 3 до 5 милиона души. И ще атакува в рамките на седмица. Тогава е най-добре да тръгна след лея два дни, и да спра няколко системи по-далеч, докато сензорите ми уловят флотата ви. Не бързай толкова, спря го Ломакс. Все още ми предстои да го убедя. Не е толкова лесно, колкото си мислиш. Не съм умен, колкото теб, Леден. Всеки път, когато започна да злоупотребявам с истината, той става подозрителен. Тогава нищо не му казвай, рече строго Ледения. Какво искаш да кажеш? Остави го сам да открие истината, отвърна Ледения т.е. истината, в която искаме той да вярва. Ломакс впери поглед в празния видеоекран над компютъра, потънал в мисли. Ало, извика ледения. Ало, там ли си още? Да, тук съм. Не предаваше почти две минути. Помислих, че съм те изгубил. Хрумна ми идея, каза Ломакс. О, измислих как ще накарам миропомазания да повярва, но ще ми трябва твоята помощ ще направя всичко възможно, за да ти помогна, отговори ледения. Но не забравяй, миропомазания мисли, че съм мъртъв. Знам. Записваш ли този разговор? Да. Добре. Той изрече бързо деветцифров код. Чу ли това? Да. Какво е то? Това е код, чрез който ще се свържеш с мъж на име Мило Корбекиан на Олимп. Добре. И какво да правя с него? Попита Ледения. Измисли си някакво име, и му изпрати съобщение, което да не може да бъде проследено до последен шанс или твоя кораб. Няма проблеми. Какво съобщение? Кажи му, Ломакс едва успяваше да сдържи усмивката си, че военната мощ на пророчицата няма да бъде в бой на готовност поне още един или два месеца, че тя е сравнително беззащитна на Моцарт и че задачата на Корбеккиян е да възложи няколко убийства. Включително и моето, които да отвлекат вниманието на миропомазания от нейната уязвимост. Мислиш ли, че ще стане? Попита Ледения. Да, отвърна Ломакс. Той навсякъде вижда конспирации. Защо да не му предложим още една? Корбеккия не е просто човек за връзка. Вероятно се опитва да стои по средата и да набира убийци за двете страни срещу подходящо заплащане. Да, колкото повече си мисля за това, толкова по-уверен съм, че миропомазания ще приеме такова дволичие за естествено. А ако повярва, ще приеме, че пророчицата е беззащитна. Не ще е трудно да бъде убеден да я удари, преди тя да стабилизира силите си. Какво знае за нея? Не много. Достатъчно, за да е наясно, че тя няма никакви войски или че не се нуждае от тях ли? Не е твърде убедително за него, отвърна Ломакс. За Бога, аз знам всичко за нея. И въпреки това ми трябваше много време, за да го повярвам. Добре, съгласи се, Ледения. Днес вече си имал доста напрегнат ден, а не искаме да стоварваме прекалено много неща върху миропомазания наведнъж. Ще изпратя съобщението точно след два стандартни дни. Добре, един съвет, грубо копачо. Продължи Ледения. Какъв? Някой винаги оживява, за да разкаже историята. Ако искаш този път да си ти, Направи така, че да не си сред атакуващата флота. Ледения прекъсна връзката. 26. Когато се върна от космодрума, миропомазания го очакваше. Влезе в трапезарията, откри чиния с плодове, приготвена за него, и веднага седна на масата. Отпи дълга глътка от чашата си с вода и започна да похапват цитрусови плодове. Убиването на хора изглежда събужда апетита ви, отбеляза сухо миропомазания. Ломакс се усмихна и поклати глава. Не, господарю мой, но излизането на тази горещина ме кара да възстанови изгубените течности. Спомняте ли си за солните таблетки? Не, отговори изненадано Ломакс. Напълно забравих за тях. Докато сте на новата гоби, винаги трябва да ги носите със себе си, каза назидателно миропомазание. Станахте един от най-ценните ми хора. Няма да ми е приятно да ви загубя заради изтощение от горещината. На мен също, господарю мой, отвърна Ломакс. Ще гледам да не оставам без таблетките. Намерихте ли лекарствата си на вашия кораб? Попита миропомазания. Ломакс кимна. И презаредих пистолета си. Не мислех, че оръжието ви е изхабило толкова много енергия тази сутрин. Наистина не е, господарю мой. Но когато животът ти зависи от оръжията, се грижиш за тях, както майка за бебето си. Той се насили да се усмихне. Мога да оцелея, забравяйки солните си таблетки. Но ако оръжията ми откажат, едва ли ще имам втори шанс. Много разумно, отбеляза миропомазания. Одобрявам. Ломакс не знаеше какво още да каже, затова млъкна и се съсредоточи върху храната си. Кажете ми, господин Ломакс, прекъсна мълчанието след миг миропомазания. Как според вас, силиконовото хлапе е влязал в крепостта? Трябва да е имал съучастник вътре, излага Ломакс. Това беше и моето заключение. Имате ли някакви подозрения, кой може да бъде? Ломакс поклати глава. Не съм бил достатъчно дълго тук, господарю мой. Но не се съмнявам, че организация от такъв мащаб е осеяна с предатели и двойни агенти. Няколко, може би, призна миропомазания. Но осеяна? Не мисля така, господин Ломакс. Неприятно ми е да ви противореча, господарю мой, но когато един човек държи толкова власт, и богатство като вас, това е като отправена покана, как да кажем, за нелоялност. Аз съм миропомазания. Моите хора ме следват заради вярата и убежденията си. Светските блага са от второстепенно значение за тях. Те не са по-второстепенни за вашите последователи, отколкото са за мен, господарю мой. Единствената разлика е, че аз не се стеснявам да го призная. Той впери поглед в аскетичния мъж в бяла роба на другия край на масата. Да вземем вашия човек на олимп, например. Мило Киан ми служи вярно 7 години, отговори миропомазания. Мило Киан ви ми служи 7 години, поправи Голомакс. Поставете под съмнение неговата вярност. Нека кажем, че се опитвам да й дам определение. Сигурен съм, че е лоялен към Мило Киан И към госпожа Корбекиян, ако има такава. И това си е капиталистически принцип. Но аз знам, че Корбеккиян е вземал поръчки от други хора, освен вас, и е уреждал различни убийства, за които вие нищо не знаете. Той вдигна рамене. Това не го прави нелоялен, господарю мой. По всяка вероятност, другите му задачи не са имали нищо общо с вас или вашите планове. Откъде знаете, че е приемал други поръчки? Настоя миропомазания. Работата ми е да знам, отвърна Ломакс. Аз съм същият като хората, които найема. Не ви вярвам, господин Ломакс. Това си е ваше право, господарю мой, изрече с натъртено безразличие Ломакс. Миропомазания го изгледа дълго и изпитателно. Докажете го, каза накрая. Как? Попита Ломакс. Моята дума срещу неговата. Предполагам, че можете да проследите съобщенията, които получава и изпраща, ако решите да си направите труда. Няма. Въпросът е приключен. Но Ломакс, забеляза сянката на съмнение по лицето му и знаеше, че въпросът изобщо не е приключен. Доволен, той се наслади на останалата част от плодовете в чинията си и до края на обяда предлагаше догадки на кои от охраната е било платено да не забелязват присъствието на хлапето тази сутрин. После докладваха за още един труп, някакъв нещастен прислужник, когато хлапето беше убил и скрил в началото на деня и миропомазания – Внезапно изпаднал в пристъп на гняв, отиде да види тялото и да разпита охраната. Ломакс се върна в стаята си и прекара повечето от следобеда, преструвайки се на заспал за заблуда на невидимите си наблюдатели. Следващите два дни нещата вървяха нормално. Ломакс оставаше в покоите си, колкото се може повече, говореше колкото се може по-малко по време на хранене, проверяваше сигурността на крепостта, тайно упражняваше все по-силната си лява ръка, а публично я пазеше и дори започна да харесва месото на черната овца. Тогава в един късен следобед, два дни след като беше говорил следения, Ломакс отново бе повикан в тронната зала, където Моисей, Мохамед, Христос седеше на стола си, а върху слабото му лице се четеше триумф. Бяхте прав, господин Ломакс, възклик на миропомазания. Както и през повечето време. Господарю мой, Ломакс направи всичко възможно да изглежда объркан. Мило Корбекиан. Какво за него? Той също е работил за пророчицата, както вие самият предположихте. Знаех, че работи за някой друг, освен за вас, господарю мой, отвърна Ломакс. Никога не съм казвал, че е била пророчицата. Той замълча. Предполагам, че ще искате да го премахна. Този въпрос вече е уреден. Много жалко може би щях да успея да измъкна от него някои данни за пророчицата. Притежавам цялата информация, от която имам нужда. О, миропомазания се наведе развълнувано напред, а черните му като въглен очи блестяха тържествуващо. Тя се крие на планетата Моцарт в системата Алфа Монтана и е практически беззащитна. Сигурен ли сте в това? Няма никакво съмнение, възклик на миропомазания. Силиконовото хлапе е бил изпратен тук, за да ни отвлече вниманието от нея, докато тя успее да укрепи защитата си. А от информацията, която притежавам сега, е абсолютно сигурно, че Корбекиян е наемал още много хора, които да всяват ужас и объркване сред нас, да ни карат да се оглеждаме за предатели и конспиратори, вместо да обърнем очи към Моцарт. Ако информацията ви е вярна, започна внимателно Ломакс. И ако тя наистина е беззащитна, Следващият ни логичен ход е да атакуваме, извика миропомазания, довършвайки изречението вместо него. Събрах всичките си сили и издадох заповед до моите командири. Атакуваме Моцарт след три дни. Можем ли да се мобилизираме толкова бързо, господарю мой? Попита Ломакс, още веднъж удивен от точността, с която Ледения бе преценил положението. Не всички мои последователи са войни и не всички, които са войни, са близо до мен, отговори миропомазания. Но ще атакуваме с сила от почти 4 милиона мъже и жени и почти 8 хиляди кораба, подготвени за война. Мога ли да направя едно предложение, господарю мой? Разбира се. Не мисля, че някой от нас има пълна представа за силите на пророчицата. Стига тя наистина да има такива, рече Ломакс. Но ако ще излагаме толкова много от нашите хора на потенциална опасност, мисля, че трябва да ударим Моцарт с всичко, което имаме. Нашата цел е да заличим Моцарт от картата. Точно моят начин на мислене. Миропомазания кимна в знак на съгласие. Няма да пестим разходите, ще използваме всички оръжия и няма да проявяваме никаква милост. Добре, отсече твърдо Ломакс. Мисля, че сте взели мъдро решение, господарю Мой. Той се усмихна. Днес пророчицата, утре демокрацията. И така ще бъде произнесе тържествено миропомазания. А вие, господин Ломакс, ще бъдете до мен, за да делим успехите. Не мисля, че ще има нещо останало на Моцарт, което да делим, отвърна Ломакс. Ще има слава от победата над нашия враг, победа, в която вие изиграхте основна роля. Аз правя това, за което ми плащате, господарю мой. Нищо повече. Не бъдете скромен, господин Ломакс. Без вас силиконовото хлапе можеше да ме убие а ако не бяхте изразил съмнение за Корбеккиян, никога нямаше да науча къде е пророчицата, преди да е готова да се бие с мен. Вие сте един от архитектите на нашата бъдеща победа. Плъскан съм, че мислите така, господарю мой, отговори Ломакс. Всъщност, продължи великодушно миропомазание. Няма да бъде честно спрямо вас да не ви позволя да участвате в тази свещена война. Реших да ви предоставя командването на вашия собствен кораб. Моя собствен кораб, повтори сепнато Ломакс. Миропомазания се усмихна. В началото теях съмнение към вас, признавам си. Но със своите действия вие премахнахте всяко от тях. Това е начин да ви възнаградя. Сигурен ли сте, господарю мой? Имам предвид, че съм убивал много хора, но никога не съм командвал кораб или водил войни в битка. Ще направите и двете за пръв, но не и за последен път. Но, няма повече да приемам фалшивата ви скромност. Миропомазания се усмихна. Наистина не ви отива. Изправи се. Срещата ни приключи. Нещастен, Ломакс се върна в стаята си, чудейки се какво точно значеше усмивката на миропомазания. Пета част. Книга на пророчицата. 27. Пенелопа Бейли стоеше до дървена пейка край езерото до къщата й, с очи, сляпо вперени в небето. Те, Виждаха това, което никой друг на Моцарт не можеше да види, а и само няколко сложни уреда на планетата успяваха да уловят. Ти си глупак, Мойсей Мохамед Христос, прошепна тихо тя. Нищо ли не научи от предишните ни сблъсъци? Мислиш, че силата ми се ограничава с унищожаването на църквите ти? Тя замълча за миг. Все още има време да се оттеглиш, но ти няма да го направиш, нали? каква лудост те е обзела, какви демони са те подвели да ме нападнеш, когато единственият възможен изход е твоята гибел. Въздъхна дълбоко, после влезе вътре да си направи чаша чай. Флотата все още не е бе сформирана, както тя искаше и знаеше, че има малко повече от час да се приготви. Седна на малката масичка в кухнята, добави няколко капки лимон в чая, разбърка го разсеяно и продължи да гледа през прозореца. Трябваше да се подредят още няколко фактора, да се намерят альтернативите и да се помисли върху действията. Шест от корабите на миропомазания имаха проблеми с двигателите. Трябваше ли да ги унищожи или да ги остави да живеят, за да разказват за поражението, да пръснат легенди за нейните сили из цялата галактика. Имаше още един кораб, за който тя предвиждаше, че няма да се присъедини към формацията и който изглеждаше някак по-специален, въпреки че все още не можеше да определи защо. После насочи вниманието си към демокрацията. Планът ти изискваше постоянни изменения и уточнения. Този човек трябва да умре, тази жена не. Икономиката на този свят да се разпадне, този самотен миньор да открие единствената диамантена жила на планетата. Тя потрепваше, ставаше, заемаше различни пози и правеше всичко необходимо, за да станат желаните събития. После започваше да проверява резултатите, защото всеки от тях променяше милион възможни варианти на бъдещето и пред нея се разкриваше нова поредица от альтернативи, които трябваше да огледа, анализира и да стигне до съответните изводи и решения. Концентрира се върху плана за около 40 минути. После, доволна, че всичко ще върви добре и този ден, тя си направи още една чаша чай и се върна до езерото. И отново погледна сляпо нагоре. Скоро, Моисей Мухамед Христос, прошепна тя. Скоро! Изпи чая си и остави чашата и чинийката на дървената пейка. Щях да ти дам още 6 години, каза меко тя, вперила поглед в небето. Вероятно, щях да те победя в сектора с пика, но щеше още 6 години да се радваш на сила и власт. А сега ще трябва да променя организацията ти и да се разкрия по-рано ще се справя и ще триумфирам, но не мога да разбера, защо реши да жертва живота си. Когато щяхме да се срещнем на спика, щях да ти предоставя избор – да се биеш или да избягаш, и тъй като не би се унижил пред последователите си, щеше да се биеш. Тя млъкна и се намръщи. Но няма никакъв смисъл от този сблъсък днес, няма причина да умираш по вътрешната граница. Трябва да разбера какво те доведе до този нещастен край – защото се появи като възможност чак преди седмица, а стана сигурно едва тази сутрин. И тъй като не можеше да чете миналото, тя отново насочи внимание към бъдещето, към безкрайните му варианти, търсейки сред тях ключ за разбиране на близкото минало, за да открие причината за самоубийственото решение на врага и. След няколко минути го намери. Разбира се, каза тя без изненада. Трябваше да си ти, затвори очи, за да види бъдещето по-добре. Получил си се Карлос Мендоса, полуосмивка за игра върху устните й. Няма да се приближиш преди да започне атаката, а по това време ще съм прекалено заета да неутрализирам смъртоносните оръжия, за да се занимавам с теб. Тяхната заплаха е непосредствена, докато твоята, макар и по-голяма, е по-отдалечена във времето и ще трябва да те оставя да кацнеш. Концентрира се още по-силно, пресявайки вариантите. Избрал си позицията с предвидливост и интелигентност. Продължи тя. Нито метеор, нито астероид, нито отломки могат да те достигнат преди да се присъединиш към битката. И все пак, мога да ти покажа, че имам повече оръжия в арсенала си отколкото предполагаш. Внезапно се усмихна. Сърдечен стимулатор, регулатори на кръвта, подготвил си се, нали? Много добре. Няма да умреш от инфаркт или удар преди да се срещнеш с мен някои неща дори аз не мога да променя. Очевидно било писано в книгата на съдбата да се изправя срещу теб още веднъж. Внезапно лицето й се изкриви от ярост. Никога не съм искала да ми ставаш враг. Два пъти имах възможност да те убия и двата пъти ти позволих да живееш. Можех да разруша последен шанс с едно мигване, но не го направих. И въпреки това, ти ме издирваш и продължаваш да искаш смъртта ми заради теб станах беглец сред собствените си хора и прекарах последните 20 години в криене или в затвор. Ти си причината за моето нещастие и днес, но когато свърша с приближаващата се флота, ще се изправя пред теб за последен път. Тя замълча, опитвайки се да обоздае емоциите си. Няма да проявя никаква милост към теб, както и ти към мен, прошепна тя. Има неща, които трябва да направя в галактиката, големи неща, които са извън твоите жалки разбирания. Никога повече няма да попречиш на плановете ми. Тя погледна още веднъж към небето, но не към мястото на събиращата се флота, а там, където самотен кораб, все още на светлинни години от тук, се насочваше бързо към Моцарт. Ще видиш какво значи да ми се противопоставяш, когато силите ми са развити, обеща тя. Ще научиш защо хората се страхуват от тъмнината и защо сама по себе си смъртта е милост. Приготви се, Карлос Мендоса, защото това ще е последният ден от живота ти. 28. Ломакс извика втория командир на мостика на кораба. Сър, попита мъжът. Имаме сериозен проблем. Проблем ли, сър? Ломакс кимна. Една от проклетите бомби се е задействала. Отстъпи в страни така, че човекът да види контролния пулт и най-вече мигащата червена светлинка отляво. Възможно ли е да има повреда в контролния пулт, сър? Вече помислих за това, отвърна Ломакс. Но той работи отлично. Нека проверя самата бомба, сър. Вероятно излъчва фалшив сигнал. Направете го и нека да е дискретно. Няма смисъл да тревожим целия екипаж, докато не сме сигурни с какво си имаме работа. Мъжът кимна и се отправи към уражейния склад. Върна се след няколко минути. Задействана е, сър, рапортува той. Според вас колко време имаме преди да се взриви? Не знам, сър. Може би 10 минути, може би 10 часа. Не сме носили такъв тип оръжие до сега. И за мен е ново, призна си Ломакс. За Бога, целият кораб е нов за мен. Аз съм просто един обиец, когато миропомазания хареса. Вие му спасихте живота, сър, възрази мъжът с патоса на фанатик. Готови сме да изпълним всичките ви заповеди. Проблемът е, че не знам какви заповеди се дават в такава ситуация, Отвърна мрачно Ломакс. Предполагам, че трябва да изхвърлим бомбата, но според моя компютър тя е разположена така, че ще се наложи да изхвърлим целият товар. Той замълча за миг. Не искам да го правя. Атакуваме с много по-малко сили, отколкото бих препоръчал, ако времето не бе от такова съществено значение. Пророчицата е най-страшният противник в галактиката. Ще ни е необходимо всичкото оръжие, с което разполагаме. Има и друг изход. Сър. Чудех се кога най-после ще ти хрумне. Какъв? Попита на глас Ломакс. Можем да преместим екипажа на десантните кораби и да ги оставим да летят към планетата зад прикритието на флотата, а вие и аз да останем на борда и да се опитаме да деактивираме бомбата. Чудесно предложение! възкликна Ломакс. Дайте команда! Искам всички да напуснат кораба в рамките на 15 минути. Включително и вие! Моля за разрешение да остана на борда, Сър. Разрешението се отказва. Настоявам, Сър. Единият от нас ще трябва да отиде в уражейния склад и да се опита да деактивира бомбата, а другият да управлява кораба. Ще го оставя на автоматично управление. Така може да работи в дълбокия космос, но ние сме във военна зона. Може да ви атакуват. Съмнявам се, рече Ломакс. Вие самият казахте, че тя е най-страшният враг пред когото сме се изправили, сър Ломакс, осъзна, че ако продължи да спори, ще събуди подозренията на човека. Освен това беше от жизнено значение да свали екипажа от кораба, колкото се може по-скоро преди някой да се е досетил какво всъщност става. Добре, вие оставате. А сега се погрижете за евакуацията. И ми докладвайте, когато се осъществи благополучно. Ще продължа с опитите да деактивирам бомбата от тук. Мъжът отдаде чест и се оттегли. А Ломакс запали малка пура и продължи да се преструва, че работи с командния пулт, докато мостикът се опразни. Наблюдаваше на екрана, как сувалките напуснаха кораба майка една след друга, докато и последният човек от екипажа не се махна и не останаха единствено Ломакс и неговият втори командир. Мъжът се приближи и отдаде чест. Евакуацията е приключена, сър. Добре, каза Ломакс. Сега ще сляза долу. И ще се опитам да деактивирам бомбата, сър. Бъдете много внимателен. Да, сър. Мъжът излезе, а Ломак запали друга пора, надявайки се пророчицата да вижда достатъчно далеч в бъдещето, за да разбере, че този кораб не е заплаха за нея. Около 10 минути по-късно мъжът се върна задачен. Сър, започна той. Да, доколкото разбрах, бомбата не е повредена. Имате предвид, че не е задействана? Задействана е, но сякаш е направено нарочно от тук. Не може да бъде. Да, сър, от вашия контролен пулт. Ломакс извади пистолета си. Трябваше да напуснете кораба с другите. Не разбирам, сър, вие сте добър човек. Искрено съжалявам, че трябва да го сторя. Стреля. Мъжът извика изненадано и падна мъртъв на палубата. И тогава направил всичко възможно, за да увери пророчицата, че неговият кораб не иска да участва в предварително решената битка, Ломакс се облегна назад в очакване на крайния резултат. 29. В първите 30 секунди на мнимата битка животоподдържащите системи на 74 от корабите на миропомазания изгубиха мощност, 18 избухнаха, когато техният товар, за разлика от този на Ломакс, наистина се задейства и експлодира. Метеор унищожи още 27 кораба. Комета, изкривявайки по невероятен начин вечния си ход, завлече още 19. Един ураден компютър се повреди и удари 37 от съюзниците си, преди да се взриви на свой ред. Какво става? извика миропомазания с лице, изкривено от гняв и ужас. Никой не е стрелял по нас и въпреки това сме разгромени. Намръщено се вгледа в планетата Моцарт, която се въртеше, синьо-зелена и спокойна на екрана му та тя е просто една жена. Какво става? На милиони километри под него Пенелопа Бейли, вперила невиждащ поглед в небето, се усмихваше и шептеше. Не още, мой малък глупако, не още. Нека първо видиш колко глупаво и наивно е да ме нападаш. Когато всичките ти хора са убити и всичките ти кораби се носят мъртви в пространството, тогава ще се заема с теб. 30. След като получи разрешение за кацане от отекчен служител на космодрума, който нямаше и представа, че на милион километра над главата му е избухнала война, корабът на ледения се спусна към повърхността на Моцарт. Не се страхуваше, че може да стрелят по него, защото знаеше, че каквито и защитни сили да притежава Пенелопа, не бяха военни по принцип. Колкото до местните власти, те въобще не го притесняваха. Искаше му се да се обзаложи, че никой друг, не знае, че флотата на миропомазания е някъде над тях или е разбита на пух и прах. Когато беше на десетина километра от повърхността, натисна един бутон и отвори три парашута, чиято цел беше да го спасят, в случай, че Пенелопа е успяла да открадне няколко секунди за него от концентрацията си върху тежко въоръжените кораби в орбита. Но приземяването мина гладко и Ледения се приготви да свали товара си отнемо почти 20 минути да сглоби частите, после ги закрепи към свободната жилетка, която бе донесъл, облече я, сложи отгоре широкото си пълто и накрая слезе от кораба. Старши служител на космодрума го очакваше. Добре дошли на Моцарт, поздрави той. Благодаря, отвърна ледения. Забавихте се с излизането, продължи служителят. Всичко наред ли е? Имате ли нужда от медицинска помощ? Не, Просто преподреждах товара си. Ще искате ли гориво или място в хангар? Не. Работата ми тук трябва да приключи преди падането на нощта. Ако ли не, ще трябва да платите такса от 200 кредита, защото сте оставили кораба си там, където е. Ледения бръкна в джоба си, извади пачка банкноти и отдели две по 100 кредита. Ето, той ги подаде на служителя. Можете да ми ги върнете, когато си тръгна до вечера ще ви приготвя разписка, докато минавате през митницата. Мъжът сложи банкнотите между страниците на малък бележник. Къде е тя? В основата на кулата, отвърна служителят и поведе ледения към фойето на наблюдателната кула до митническото бюро, където хубава жена, без униформа го погледна. Името ви, моля, ледения извади титановата си паспортна карта и я постави на бюрото й. Карлос Мендоса, тя прекара картата през компютъра, изчака няколко секунди машината да сканира ретината и да потвърди самоличността му и му я върна. Мога ли да попитам за целта на вашето посещение, господин Мендоса? Тук съм да довърша една много стара работа. А името на човека, когато сте дошли да видите? Пенелопа Бейли. Тя погледна компютъра си, после впери очи в него. Знае ли госпожица Бейли, че идвате при нея? Бих се изненадал ако не знае, отвърна ледения. Добре е, господин Мендоса, разрешено ви е да останете на Моцарт за 14 дни. Ако искате да удължите престоя си след посоченото време, моля да уведомите нашата служба. Благодаря. Кредитите на демокрацията са официалната парична единица на Моцарт, но приемаме също рубли Нов Сталин, долари Мария Тереза и Ново Зимбабве и Лири Далечен Лондон. Ако притежавате друга валута, моля да я декларирате на този формуляр. Тя му подаде официален документ и да отбележите сделките си по обмяната на валутата. Ледения взе формуляра, сгъна го прилежно и го сложи в джоба на пълтото си. Приятен престой на Моцарт, господин Мендоса, каза тя. Днес температурата е 28 градуса по Целзий, което означава 542 градуса по Ранкин, 22 градуса по Реумюр и 83 градуса по Фаренхайт. Може би ще ви е горещо с вашето пълто. Няма да го нося дълго, отвърна той. Как да стигна до града? Има обществен транспорт на всеки два часа. Служителката погледна часовника си. Опасявам се, че току-що го изпуснахте. Но ако не искате да чакате, обикновено има коли под найем пред космодрума. Благодаря ви, отвърна ледения. Обърна се, прекоси малкото фоае в, в основата на наблюдателната кула и излезе през главния вход. Там имаше само една кола. И той бързо се вмъкна в нея. На къде? попита шофьорът. Търся частна резиденция, отговори ледения. Имате ли указател? Шофьорът натисна едно копче и се появи холоекран във въздуха на около половин метър от ледения. Само кажете името на човека. Обади се шофьорът. Адресът му ще се появи на екрана. Таксите само за отиване и за отиване и връщане ще бъдат изчислени и показани ниско в десния ъгъл. Пенелопа Бейли. Веднага се появи адрес. Последва го карта с 7 или 8 маршрута, сетне избор на най-краткия, подробното му очертаване, а после такса от 48 кредита за отиване и 88 кредита за отиване и връщане. Живее извън града, нали? Отбеляза шофьорът, когато същият екран се появи и над неговите уреди. Предполагам. Никога не съм ходил там преди. Колко време ще ни отнеме? Шофьорът се вгледа в картата. Може би 20-25 минути, ако попаднем в задръстване. Задръстване на тази планета. Жатвари и комбайни пътуват от една ферма към друга, обясни шофьорът. Могат доста да ви забавят. Е, ще тръгваме ли? Да. Колата се отдалечи от космодрума. Отиване или отиване и връщане, само отиване отвърна ледения. Като реша да се връщам, ще си повикам кола. Запомнете номера ми и помолете за него. Парите няма да са ми излишни. Ще го направя, обеща ледения. Почти 20 минути караха в мълчание през града и по пътищата извън него. И накрая ледения се намръщи. Колко остава още? Около 3 километра. Спри на около километър и половина. Сигурен ли сте? Просто се опитвам да ти спестя проблеми с мотора. Нямам никакви проблеми с мотора си. Никога не се знае. Ледения му подаде банкнота от 100 кредита. Вие сте шефът, вдигна рамене шофьорът. Миг по-късно колата намали и спря в страни на пътя, а Ледения слезе. Ако картата е вярна, трябва да е точно зад следващия завой, обясни шофьорът. Сигурен ли сте, че не искате да ви изчакам? Сигурен съм. Добре. Както чувам, тази дама е много странна. Не знам каква работа имате с нея, но ви желая късмет. Благодаря. Вероятно ще ми потрябва. Колата зави и тръгна обратно към космодрума, а ледения се запъти към къщата на Пенелопа, бейли покрай поле от мутира ложито. Когато накрая видя върха на геодезичната кула, свали пълтото и го остави в канавката до пътя. Спря, запали пура, наслади се на първото дръпване – после мушна ръка под жилетката си и натисна два малки превключвателя. Продължи да върви и пет минути по-късно достигна целта си. Приближи се до входната врата, откри, че е заключена. И тъй като не можеше да я разбие, внимателно се насочи към задния двор, където видя млада русокоса жена да седи с гръб към него до малко езеро и с очи, вперени в небето, да променя позицията си почти всяка секунда. Добре дошъл, Леден, проговори тя без да се обръща. Доста отдавна чакам този момент. Не се и съмнявам, ледения спря. Трябва да унищожа само още 40 кораба. Съобщи тя. И тогава ще имаш пълното ми внимание. А сега 23, вече 17. Доста си умен, щом се добра до тук, леден. Имах късмет. Щеше да имаш още по-голям късмет, ако бе избрал да останеш на своя свят. Отвърна тя все още неподвижна. 11, сега седем, вече 4. Остана само миропомазания. Най-накрая се обърна към ледения. Да го оставим ли да поживее, още малко, та да, да осъзнае напълно размерите на разгрома си. Все ми е едно, отвърна ледения. Разбира се, на теб ти пука за Моисей Мохамед Христос, толкова колкото и на мен. Тя млъкна и впери поглед в очите на ледения. Така всичко се сведе до теб и мен, както винаги съм знаела, че ще стане. 31. Ледения се вгледа в младата жена, която го предизвикваше. Беше трогателно малко момиче, Пенелопа, каза той, мислейки за времето, когато я е срещна за пръв път. Малко, оплашено, уязвимо. Трябваше да те убия тогава. Тя се усмихна. Нямаше да успееш. Сигурно, призна той. Дори тогава умееше добре да се защитаваш. И все още мога. Станах по-силна през годините и двамата се променихме. Пенелопа, ледения срещна погледа й. Ти стана по-силна. А аз по-мъдър. Достатъчно мъдър, за да ме убиеш, попита развеселено тя. Така мисля, отвърна сериозно той. Тя се изсмя. Не се нуждая от силата си, за да те унищожа. Ти не си помадрял, просто си остарял. Ти си дебел сакат старец. Вече се задъхваш и потиш само от изминаването на последния километър и половина до къщата ми. Сърцето ти бие по-бързо, кръвта ти препуска по цялото тяло и имаш проблеми с дишането. Мога да те убия с голи ръце ледени. Погледни напред и виж какво ще се случи, ако го направиш, предложи ледения. Ще умреш, но не сам. Имаш предвид жилетката, която носиш, разбира се. Ако ме удариш или застреляш, ще падна. И половин секунда по-късно всяка карта на Моцарт ще е остаряла. Нося достатъчно експлозиви, за да превърна това място в център на 30 км кратер. Тя го изгледа. Значи 5 милиона умряха тази сутрин, само за да ти позволят да се приближиш до мен с твоите планове и експлозиви. И ти наричаш мен чудовище. Не те наричам никак Пенелопа. Аз съм твоят екзекутор, а не съдия. И си мислиш, че ще бъде толкова просто не ти ли хрумна, че има поне едно бъдеще, в което твоите ключове не успяват да задействат експлозивите? Ледения почувства внезапно стягане в стомаха си. Блафираш, рече той с повече убеденост, отколкото чувстваше. Тя спокойно поклати глава. Нямам нужда от блъв. Можех да обезвреди експлозивите, когато си поискам. Но не си го направила, намръщи се той. Не, леден, не съм. Тя го изгледа продължително. Готов си да умреш днес, нали? Да, и аз. Нашата смърт, както и животът ни са преплетени. Но първо ми се иска да поговоря с теб. Той я е погледна изненадано. За какво искаш да си говорим? О, за много неща. Странно, свързана съм с теб чрез омраза, но те чувствам близък така, както никое друго живо същество. И единствено, ти никога не си ме лъгал. Заплахата от нашествие е ликвидирана имаме всичкото време на света да си говорим. Тя се усмихна иронично. До края на живота си. А аз имам няколко въпроса към теб. Какви въпроси? Подозрително попита той. Простички. Добре, задавай ги. Защо всички живи същества ме отбягват? Не само хората, но и животните. Дори и малките животинки. Ледения бе страшно изненадан. Не бе очаквал точно такъв въпрос. Накрая проговори. Защото си различна, защото вече нямаш нищо човешко в себе си. Хората не отбягват усъкътените и грохналите, бавно развиващите се и деформираните. Вземат ги в семействата си и ги обгръщат с обич и съчувствие. Защо от всички синове и дъщери на твоята раса единствено аз бях отхвърлена? Защото нито един от нещастниците, към които се причисли, не притежава силата да разрушава цели светове от каприз. Не само имаш тази сила, но и я упражняваш, само за да се защитя. Тя замълча за миг. Знаеш ли, че нито едно човешко същество не ме е докосвало от деня, в който мишката умря преди 20 години. Нито едно. Не, рече ледения. Не знаех. Котенцата съскат, кученцата бягат от мен, продължи тя. Птичките отлитат, дори в лечугите в градината ми се крият в сенките, когато се появя. Нямам друг отговор. Почувства се неудобно ледения. От близкото поле се чу бръмченето на трактор. Имаш ли още въпроси? Ти ме намрази още първия ден, когато ме видя. Защо? Какво съм ти направила? Не те мразя, Пенелопа, отвърна той. Не мразиш и омната буря, която заплашва кораба ти или потока от метеори, който бомбардира планетата ти. Ако си сам в джунглата, не мразиш хищниците, които те дебнат нощем. Нито едно от тези неща не е добро или лошо. Те просто са природни бедствия, които трябва да се преодоляват, за да се оживее. Въобще не те мразя, нито тая злоба към теб. Обвинявам те само за едно нещо смъртта на мишката. Тя предаде доверието ми. Ти беше дете. Не можеше да усетиш тънкостите. Не можа да схванеш какво става. Той отново замълча за миг. Тя те обичаше като своя собствена дъщеря. Единствената причина да е мъртва е че никога не разбра какво точно представляваш. Мислеше си че те спасява, сякаш ти можеш да бъдеш застреляна като обикновено човешко същество. Пенелопа не отговори веднага. Не бях мислила за мишката от доста дълго време. Обади се накрая. Мисля за нея всеки ден, рече Ледения. Нима смъртта и ти причини толкова много болка? Да, тогава съм ти върнала малко заради болката, която ти ми причини. Ледения я изгледа, но не каза нищо. Тя наистина ли ме обичаше? Попита Пенелопа след кратко мълчание. Да, наистина. Чудя се, дали някой някога ще ме обича пак. Изказа мислите си на глас тя. Ледения поклати глава. Не, няма. Знам. Съгласи се тя. Знаеш ли какво е да се изправиш пред бъдеще, в което няма нито един човек, който да те обича? Бъдеще, в което всеки член на собствената ти раса те отбягва така, сякаш си някакъв звяр. Не, отвърна ледения. Не завиждам на никого, който има такова бъдеще. Никога не съм искала тази дарба. Леден. Всичко, което исках, е да бъда обикновено малко момиче, да играя с други момичета, да живея със семейството си. Тя млъкна, потънала в спомени. Собствената ми майка се ужасяваше от мен. Взеха ме, когато бях само на 6. И убиха баща ми, когато се опита да ги спре. Знаеш ли колко пъти след това съм играла с деца на моята възраст, леден? Не. Един единствен следобед, когато мишката и аз се криехме от теб, каза горчиво тя. Един следобед в целия ми живот. Внезапно въздъхна. И след 20 минути те всички избягаха от мен. Тя го погледна. Винаги ще бягат от мен, нали? Малките момичета ли? Попита объркано той. Всички. Да, предполагам, че ще те отбягват. Тя го погледна отново и само за миг неземната и безизразна маска изчезна. Мислех, че съм избягала от Уестърли, Калиопа, Убийствен Рай и Хадес. Но всъщност никога не е имало истинско бягство, нали? Моцарт е просто една по-голяма килия от тази на Хадес. А галактиката е още по-голяма килия от Моцарт. Не можеш да избягаш от това, което си, отвърна ледения тя пак не отговори веднага. Знаеш ли нещо много интересно, Леден? Какво? От всички хора, които съм познавала, откакто напуснах Хадес като зряла жена, единствено ти ме гледаш без отвращение. Със страх, да, както и се полага, и напрегнатост, но без отвращение. Не се отвращавам от теб, отвърна Ледения. Да, имам различни чувства, но отвращението не е сред тях. Всеки друг мъж, или жена го чувстваше. Видях го дори на лицето на черната смърт, а и в очите на твоя млад шпионин. Тя въздъхна дълбоко. Виждах го всеки ден от моя живот, дори в очите на собствената си майка. Съжалявам, каза искрено Ледения. Мислиш ме за чудовище, продължи тя. Но ти гледаш само отвън. Повярвай ми, Леден, много по-лошо е да бъдеш Пенелопа Бейли, отколкото да се страхуваш от нея. Вдъхвам страх. И омраза със самото си съществуване. Намирам се в постоянен затвор, хваната в капана на това тяло, както самото то бе пъхнато в малката килия на Хадес. Единственото ми успокоение беше планът. Планът, повтори той. Работя над него с години, обясни тя. Започна да се оформя в главата ми, докато бях в килията на Хадес, а го осъществявам от момента, в който си върнах свободата. Какво включва? попита Ледения. Контрол над демокрацията или премахването й. Дори и сега, в последния ден на нашия живот, посредата на този разговор, ти не успяваш да ме разбереш. Нямам никакво желание да управлявам никого. Нямам армия, не контролирам политици, не съм събрала несметни богатства. Тогава, какво представлява този план? Настоя той. Тя го изгледа равнодушно. Просто това. Върху нито едно дете няма да тежи отново проклятието да вижда бъдещето. Има около 300 мъже и жени с генетичен потенциал да родят още една гадателка, още един оракул, още някой като мен. Манипулирах събитията, строях и унищожавах планетни економики, променях цели политически системи, за да не допусна тези хора да се срещнат. Тя пак замълча. Това е моят подарък към твоята галактика Ледени. Нещо повече. Това е дарът ми към неродените. Нито едно дете няма да бъде отблъснато от хората си, както бях аз. Той отвърна на погледа й. Ти наистина си готова да умреш, нали? Скоро. Имам да свърша още няколко неща. Тя затвори очи за момент, после отново ги отвори. Позволих на Моисей и Мохамед Христос да живее и да се бие за каузата си. С разгрома му тази сутрин той повече не може да заплаши изхода на плана. Тя вдигна рамене. Нека вашата прехвалена демокрация открие дали може да управлява или е толкова корумпирана, че времето й е отминало. Не знаеш ли отговора? Повече не се интересувам от отговора. Внезапно тя мина покрай него, заобиколи езерото и влезе в къщата. Миг по-късно излезе с нещо малко и меко в едната си ръка. Като че ли се сещам за тази кукла, обади се Ледения. Тя поклати глава. Нова е тази, която ти помниш, се разпадна, докато бях в затвора на Хадес, и разбира се, аз не помолих за друга, тъй като жените не си играят с кукли. Тя въздъхна. Някъде по пътя открих това, което другите винаги са знаели, че не съм жена. Тя отново впери поглед в него. Мисля, че е време. Той внимателно извади оръжието си от кобура и се прицели в нея. Кажи си молитвата към твоя Бог, каза спокойно Пенелопа. Вълната енергия от натискането на спусъка ще активира експлозивите ти. Само за секунда, рече Ледения. Има по-добър начин. Мислех, че си готов да умреш. Надявах се, че не лъжеш, защото и двамата няма да преживеем този ден. Той внимателно извади една малка капсула от жилетката си и я прикрепи към ударника на пистолета. Позволи ми да сваля жилетката и да я изключа. Защо? Тази бомба е повече от достатъчна да убие и два мани. Ако жилетката избухне, ще убие 10 000 души. И защо да ми пука за тях? Попита Пенелопа. Нека го направя заради това, което биха били за теб при други обстоятелства. Тя помисли върху настойчивата му молба, после кимна. Той прекъсна превключвателя, свали жилетката, влезе в къщата с нея и я остави внимателно на дивана. После се върна при езерото, където Пенелопа го очакваше. Прицели се добре, Карлос Мендоса. Точно за това съм тук, отвърна той, вдигна оръжието и го насочи към сърцето й. Внезапно замръзна. Имам един въпрос. Вероятно ти си единственият жив човек, който може да знае отговора. Какъв е той? Можеш ли да видиш дали има живот отвъд? Господи, надявам се че не, каза тя и потръпна от погнуса. Ледения натисна спусъка. 32. Преди да се освободи от тялото на мъртвия командир Ломакс изчака, докато корабът на миропомазания се оттегли към новата Гоби, оставяйки след себе си разбитите си саратници. После, тъй като беше предпазлив човек и имаше всички намерения да оцелее, почака още няколко часа. Накрая изчакал колкото сметна за необходимо, поиска разрешение за кацане и се приземи на малък космодрум на около 200 метра от кораба на ледения. Няколко минути прекара в митницата, после уреди презареждане на кораба и място в хангара. Отвън, пред наблюдателната кула, чакаха две коли и той се качи в по-близката. «На къде?» попита шофьорът. Ломакс извика адреса на Пенелопа, бейли от компютърния оказател. «Вчера закарах един човек там», отбеляза шофьорът, когато минаваха покрай огромните пасища и полета от двете страни на пътя. «Накуцващ старец ли?» «Точно така!» знаеш ли дали се е върнал обратно? Ако се е върнал, не е наемал кола, отвърна шофьорът. Ломакс провери лазерния си пистолет, за да е сигурен, че е с пълен заряд. Каза ли ти нещо? Само, че имал лична работа, за която трябва да се погрижи, рече шофьорът. Странно нещо обаче, накараме да го оставя на около километър и половина от мястото, където отиваше. Предполагам, че е искал да се поразходи. Вероятно, съгласи се оклончиво Ломакс. Продължиха в мълчание, докато не видяха геодезичната кула. Е, тук е, обади се шофьорът. И вие ли ще искате да повървите? Не, предпочитам удобството. Колата спря пред къщата минута по-късно. Да ви почакам ли? По-добре не. Ще ти се обадя, ако имам нужда. Ломакс слезе от колата и отиде до входната врата. Беше заключена. Тъй като не го разпозна, системата за сигурност отказа да го пусне вътре и той предпазливо заобиколи отзад. Намери каквото бе останало от тях до езерото. Не много, но достатъчно за да ги разпознае. Задната врата на къщата не беше заключена и вътре той откри жилетката на ледения, пълна с експлозиви. Въпреки, че се опита, не можа да възстанови какво точно се е случило, макар крайният резултат да бе ясен за всеки го намери барака за инструменти, скрита в храстите, счупи ключалката, унищожи алармата с лазерния си пистолет и претърси малката стая, за да намери лопата. Избра едно сенчесто място под огромно дърво до езерото, изкопа плитък гроб и погреба останките им. Запълни гроба, после се замисли как да го отбележи. Съмняваше се, че някой от двамата ще иска религиозен символ, а нямаше намерение да остава на Моцарт – докато им направят надгробен камък. Тогава погледът му попадна върху нещо дребно и меко на земята. Отиде до него и го вдигна. Беше малка обгоряла кукла. Опита се да си представи какво общо можеше да има куклата с някой от тях и накрая свира мене. Пък и нямаше голямо значение. Освен жилетката, която беше прекалено опасна, това беше единственият предмет, наоколо с който можеше да отбележи гроба. Закрепи я на един къс клон и го заби в земята. Вярно, не беше кой знае какъв белек, но бе най-доброто при дадените обстоятелства. Влезе в къщата, извика колата по видеофона и 20 минути по-късно бе на път за космодрума. Епилог. Бяха изминали 5 месеца и за своя голяма изненада Ломакс се намираше на сладка вода, а робот му сервираше питие. Това е всичко Сидни, каза Робърт Гипс, а роботът се поклони и напусна стаята. Добре, господин Гипс, обади се Ломакс. Ето ме тук. Предполагам, че сега ще ми кажете за какво е всичко това. Става въпрос за побъркан фанатик, наречен миропомазания, отвърна Гипс, с когото, вярвам, сте имал връзка в миналото. Какво за него? Ние го искаме. Ние, повтори Ломакс. Демокрацията, оточни Гипс. Отново съм на служба и отговарям за своя отдел – въпреки че ми разрешиха за сега да действам от собствения си дом. Тогава, нека демокрацията отиде и си го хване, отговори Ломакс. Той си мисли, че съм мъртъв, и от моя гледна точка това е доста здравословно. Смятам, че не разбирате колко сериозна е ситуацията, господин Ломакс, настоя Гипс. Този човек е заплаха за съществуването на нашето правителство. Той е просто човек, отвърна спокойно Ломакс. Вече преживяхте най-сериозната заплаха, срещу която някога можехте да се окажете. Моля, Пенелопа Бейли. Гипс поклати глава. Тя е мъртва от 4 години. Умря, когато бе разрушена Алфа Крепело Трето Римско. Умря преди 5 месеца, когато един накуцващ старец я проследи и уби. Имате предвид Мендоса, попита сепнато Гипс. Той е мъртъв, Ломакс кимна и отпи от чашата си. Мъртъв е, както и тя. Но животът продължава, господин Ломакс, и сега много повече хора, отколкото си представяте, са заплашени от мъжа, известен като Моисей Мухамед Христос. Преживяхте нея. Ще преживеете и него. Готов съм да ви предложа 5 милиона кредита за услугите ви. Една трета сега. А остатъка, когато изпълните мисията. Не се интересувам. Тогава, защо дойдохте тук? Попита Гипс. Сигурно сте знаел какво предложение ще ви направя. Просто исках да видя човека, който започна всичко това. Всичко това? Вие сте отвлякал Пенелопа Бейли, когато е била на 6 години. Започна Ломакс. Тогава не сте бил Робърт Гипс, но сте бил вие. Знаете ли, ако я бяхте оставил на мира или си бяхте направил труда да спечелите доверието й, нямаше да разчитате на хора като ледения и мен да ви вършат мръсната работа. Тя щеше да ви каже изхода на всички избори, да предрече резултатите от всяка битка и ако не ви харесваше хода на събитията, щеше да намери начин да ги промени. Можехте да имате всичко това, но тъй като не сте овладял мъдростта за Камшика и Моркова, сте позволил да ви се изплъзне. Тя бе толкова безпогрешна. Присмя се гипс. Как е успял ледения да я убие? Не мисля, че е успял, отвърна замислено Ломакс. Мисля, че тя просто се е уморила, точно като мен. Вие не можете да се откажете. Хора като вас и Карлос никога не се отказват. Не, не се отказвам. Но няма да водя вашите битки, господин Гипс, ако някога имате зъб на някого лично, знаете къде да ме намерите. Но не очаквайте да се боря срещу всеки враг, който демокрацията си създаде благодарение на своята арогантност или глупост. Не ние създадохме миропомазания или момичето Бейли по дяволите, отсече Гипс. Ломакс въздъхна. Господин Гипс, вие сте създали всеки един от враговете си. Вие сте бил с миропомазания, говорил сте с него, виждал сте го в действие. Продължи Гипс. Сигурно разбирате, че трябва да бъде премахнат. Той е религиозен фанатик и вероятно се стреми към власт. Както и предполагате, Ломакс замълча и се усмихна. Знаете ли на кого ми прилича? На Пенелопа Бейли, предположи Гипс, изненадан от въпроса. Не, господин Гипс, напомня ми за вас и ако питате мен, чумата да ви тръщне и двамата. Той остави питието си. А сега, ако ме извините, имам по-важни неща за вършене. Не можете да си тръгнете от тук. Разбира се, че мога. Някъде там, на свят, за който никога не сте чувал, има гроб, отбелязан само с парцалена кукла. За вас не значи абсолютно нищо – но аз смятам да доставя надгробен камък за него. Седем милиона, изкрещя гипс. Ломакс се усмихна и тръгна към вратата. Ще се върнете, каза убедено гипс. Карлос винаги се връщаше, ще го направите и вие. Имате си врагове, господин Гипс, рече Ломакс. Мисля, че ще е по-добре да се надявате никога да не се върна. И си тръгна.